Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с Държавата днес. Аз съм Петя Козева. Добре, че от мен Цветомир Ценов. На пленарното си заседание в четвъртък парламентът отхвърли мониторинговия доклад за 2017 година за изпълнението на Националната стратегия за интегриране на ромите 2012-2020 на Министерски съвет. За гласуваха 83 депутати, против 68, а 17 се въздържаха. По време на дебатите председателят на парламентарната група на Обединени патриоти и лидер на Атака Волен Сидеров заяви от парламентарната трибуна, че е категорично против практиката да се отделя група хора от обществото и да се предприемат специални мерки и програми за нея. Националистът определи този тип програми за интеграция на ромите като антиконституционни и дискриминационни. Ако се правят програми, те трябва да се правят така, че да достигат до истински нуждаещите се български граждани. Сред тях може да има и роми, допълни още той. Когато отделяш една група хора и правиш за тях специални бюджетни, финансови или социални някакви инициативи, фактически се прилага дискриминация към тези същите хора. В случая говорим за етническата общност на ромите. Да бъдат отделени те и да се говори за интегрирането им е обидно за самите тях. Така че, ако ми позволите, от името на ромската общност, без да съм техен представител, мога да кажа, че това е неправилна политика. Ако има техни представители тук, ако бяха поканени, сигурен съм, че би трябвало по същия начин те да реагират и да кажат, не ни отделяйте в отделна група, защото ние сме пълноправни, пълноценни членове на вашето общество. Всеки един българин трябва да може да се развива, интегрира, развива, учи и успява в кариерата, която да прави. Имаме много такива случаи от всякакви етнически, всякакви етнически происходи. Затова съм по принцип против създаването на специални програми, които вече беше казано, отиват в ръцете на определени босове, барони и така нататък. Те не помагат с нищо на хората, които са в нужда. И в същото време имаме 1 милион и 600 хиляди българи под чертата на бедността. Огромната част от тях са български етнически произход, не от ромски. Огромната част от тях са хора, които са работили за страната си, трудили са се и живеят в недоимък. Ако трябва да се правят програми, моето предложение, то е концептуално, разбира се, не е тук сега за залата, но по принцип то тези програми трябва да се правят така, че да стигат до истински нуждаещите се българи. Сред тях може да има и роми, може да има българи и всякакви представители на всякакви етноси. Това няма никакво значение, защото по Конституция всички българи, български граждани са равни пред закона. За мен е голяма изненада, че вие няма да подкрепите този доклад, но само да припомня вашия коалиционен партньор, който преди малко каза, че всъщност благодарение на мнозинството и на Министерски съвет има днес дебат в пленарна зала. Тук въпрос е важен е дебата или важен е резултата. И следващия момент, точно този Министерски съвет, който провежда тази интеграция, от която вие се отричате, а то се оглавява този Министерски съвет и точно интеграцията от един отявлен ксенофоб, който е осъден за това. Аз също виждам нонсенс в цялата тази история, но ви подкрепям във вашето изказване. Благодаря. Аз само да уточня, че аз казах и подчертах, по принцип се изказвам, по принцип съм против цялата тази практика да се отделят група хора и да се правят специални програми. Тук не говорим персонално кой в момента е в Министерски съвет, кой е министър-председател, кой е вице-премьер. Аз имам предвид, че е грешен, този подход е грешен. И ако можем да го изправим с това, ние всъщност ще свалим дискриминационното и неправилното отношение към тази група хора, защото сега ние всъщност какво правим? Ние казваме, вие трябва да се интегрирате, което е едно признание, че едно всъщност внушение, че тези хора не са пълноценни граждани на обществото. Това е неправилно. Аз съм против това. Затова всякакви такива програми, които да отделят група хора от обществото, са според мен антиконституционни. Ако има програми, те трябва да бъдат социални, икономически, културни, но да визират визират тематично нещата, а не етнически група хора. Това имах предвид. Няма никакво значение кой в момента е в Министерски съвет, утре ще бъде друг, преди това бяха други правителства. Тези програми вървяха, тези пари се даваха и се харчиха, както вече беше казано, неправилно. Това имам предвид, но това е въпрос, който може да се реши с
Даже 3 мандата са малко, 4-5 мандата горе-долу ще стигнат, за да бъдат поправени нещата. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Сидеров. След 3 часа спорове на тема, могат ли да се интегрират ромите, парламентът отхвърли мониторинговия доклад за 2017 година по националната стратегия за интегриране на ромите на правителството. По време на дебатите народният представител от Обединени патриоти, професор Станислав Станилов, заяви от парламентарната трибуна, че понятието политическа коректност трябва да бъде изкоренено, а ромски включвания и доклади са празни приказки. Това стана повод дебатът да се разгорещи и депутатът от БСП Антон Кутев да определи изказванията на професор Станилов като фашистки. Тия обвинения, че върви към фашизъм, че клони към фашизъм, че били опасни и така нататък, много опасни и прочее, истината е опасна. Тя е винаги опасна. Но истината трябва да се говори, а не да се пъхаме като Андрешко под масата и да чакаме някой да ни спаси. Това не може да стане. И аз не съм казал, че трябва да бием циганите или да взимаме силови мерки, но просто искам да кажа, че всички трябва да спазват законите в България. Всички граждани на България трябва да спазват тези закони. И никой от вас тук не каза, не излезе да каже какво ще стане с тъй наречената политическа коректност. Вие, като социални либерали, привържени ли сте на нея? Защото социалната, т.е. коректност е един от лозунгите на левите партии в Европа. Социалната коректност е един от водещите принципи на днешна Европа. А социалната коректност води до това, което ние виждаме тук. По въпроса за интеграцията. А вие като се боите от моите думи и като ме смятате за фашист, защото в контекста много ме уважавате, много за това, но все пак вие вървите по опасен път, вие сте едва ли не фашист. Истината трябва да се говори, зависимо каква е тя. Това, което казвам аз, е вярно. Това е вярно, защото 30 години ние интегрираме ромите в тази система и, както виждате, няма резултат. Никакъв. Или почти никакъв. Аз съм работил с цигани, аз съм имал циганка-докторантка. Аспирантката ми една от най-способните беше. И съм я пращал в Будапешта на специализация цяла година. Обаче това са единици и тя ги... Мисля, че 98-ма. Искам да ви кажа също, че там те са много талантливи хора. Там средата е такава, че не могат да излязат на повърхността. Такъв е животът. Това е решила историята, не го ли разбирате? Вместо да ме наричате фашист, засрамете се и почнете да мислите реално. А не да летим във въздуха и да държим тук цивилизовани речи. Цивилизацията също има свои слаби места, има секторни места, където... Сега, значи, преднъждаваш ма да говоря, минавам на жаргон и ще те обидя. Много ти се моля да не ми ръкомахаш, да почнеш да ви управлявате. Кой измисли десетилетието на ромското включване и какво изпълнихте от него? Нищо не сте изпълнили. Нищо същата. Господин Стойнев, помниш ли какво говорих? 40-то народно събрание беше ли тук да чуеш какво казах? Има специална, има как сме гласували, има всички цялата документация. Ме нямам намерение да се разправим с теб. Професор Станилов. Остави лицемерието, зарежи го просто, Станилов, защото ще почне да се разправя. Времето ви извинявам се. Благодаря ви. Благодаря и професор Станилов. Социални номади не могат да се спори. В защита на професор Станислав Станилов от парламентарната трибуна Вежди Рашидов от ГЕРБ припомни времето, в което е бил в строителни войски, където на ромите им създавали професия. Според Рашидов, всички трябва да сме равни пред закона, иначе ще гледаме още 30 години филма «Майка Индия». Няма да съм жив да видя как ромите интегрират българите, заяви още Рашидов. Като дойдохте социалистите, вие не ме управлявахте ли България, бе, колеги? Че са чекните последните няколко години. Ми къде бяхте в тези първите 10-20 години, когато управляхте? Защо съсипахте строителни войски, плюс да подготвяте кадри? Кажете ми за какво да наемете един човек от ромското малцинство. Те не са лоши хора, но нямат професия. Защо вкарвахте пари по програми, които програми създадахте циганските барони, не ГЕРБ от 4-5 години? Вие ги създадахте. Коцеме тук като цветни метали. Кой управляваше, колеги? Колко човека образовахте ви по тези програми с милион лева? Нито един. Нито един. Те, че не подвиквайте ми, това са истините.
Така че ли вие вчера дойдохте сега на този бял свят и давате акъли от тук? 2012 година, колеги, обидихте Станилов, като казахте, че е фашист. Кой ме е фашист, че казва? Равни пред закона, като опрощавахте токове. Равни ли бяха с българите, които работят, купуват си жилища, строят си, земи си купуват, строят къщи, плащат си тока, а вие опрощавахте тока на тези хора? Това ли е закона, който спазвате? Там ли бяхме равни? Или ви трябваха гласове за парламента? Така че не го обвинявайте човека. Той каза едно хубаво нещо. Равни пред български закон. Карайте законите да работят. Нека да бъдем всички равни пред тези закони и тогава те се интегрират. Иначе ще гледаме още 30 години филма «Майка Индия» и ще един ден да ни дава Господ да съм жив, да видя как циганите интегрират българите. Много ви моля, дръжте сериозно с този проблем. Хората са добри, талантливи, но имат нужда наистина от ясна стратегия, за да могат тези хора да бъдат част от българския народ. Парламентарната група на Обединени патриоти предлага изцяло нов закон за български език. На брифинг в парламента лидерът на групата Волен Сидеров обясни защо е необходим този специален нормативен акт и какви ще бъдат ползите от него. За да стане официален език българският, а не някой друг, ние предлагаме българския закон за български език, аргументира се той. Законодателната инициатива предвижда всички институции да използват само официалния език – българския. Ако това не се спазва, ще се налага глоба от 1000 до 5000 лева. За пример, Сидеров даде надписите върху униформите на българските полицаи, които са само на латиница, и ги сравни с униформите на гръцките им колеги, където надписите са два – на английски и гръцки език. За да остане официалния език български, да не стане някой друг, ние предлагаме закон за български език, тъй като член 36 на Конституцията казва: официалният български език се прилага според закона. Само че от 91-а година, откакто съществува Конституцията ни, закон няма. И ето, дойде този момент, в който Обединени патриоти предлагаме закон за български език. Тъй като напоследък погледите на медиите са вторачени в други теми, но все пак не всичко е туризъм и затова ние, Обединени патриоти, решихме тук в последните дни да оформим една законодателна програма, в която нашите приоритети на трите партии през годините да бъдат обединени, компилирани и да бъдат представени като поредица от законови проекти, които да имат така по-дълбочинно действие. Законът за български език е точно такова предложение. Аз се надявам, че бъде посрещнат положително от нашите коалиционни партньори от ГЕРБ. Още при първия мандат на Борисов, професор Станилов тогава работи с други наши колеги, работиха върху този закон. Спомням се, че тогава колеги депутати от ГЕРБ казаха: много е хубав закон, не е лош, дайте да го предвижим. И така, предвижвахме го, има няма едно десетина години, но хубавите неща стават бавно. И ето, в днешния ден ние внасяме вече готов този закон. Тук ще ви покажа само 2-3 снимки, които показват абсурди в нашата действителност. Това са български полицаи. На гърба на техните униформи пише Security Police, полис, жандармерия на английски или на латиница. За сравнение показвам същото нещо в Гърция. Да, има надпис на английски, защото чужденецът, туриста, който е тук, трябва да знае да се обърне, да може да се обърне към полицията, но има надпис на родния, на местния език, основно. Това нещо е един от парадоксите, които искаме да поправим с този закон, защото според него институциите ще бъдат задължени да използват официалния език. Казват, пак ще повторя, слава Богу, все още е български, а не е станал турски. Народният представител от групата на патриотите професор Станислав Станилов уточни, че законът за книжовния български език не засяга говоримия български език. Философията на закона е една и съща. Първо, да се спази конституцията, да има един закон, защото много от каузите на закона са пръснати по други, по търговски закон, по различни закони, го има, но сумиране на място, то е и придобива съвсем друг вид и освен това там има допълнения, които са много важни. Това е общо взето за закона. Аз мисля, че този път ние ще успеем. Не вярвам и опозицията да се противопостави, каквито и бележки да има. Законът, разбира се, подлежи на обсъждане, на второ четене и така нататък, което ще видим как върви във времето.
Законопроектът предвижда още да бъде създаден специален културен институт с име Свети Свети Кирил и Методий, който да осъществява организацията по изучаването и сертифицирането за владеене на български език зад граница. Въвежда се държавен стандарт за българска форма на кирилица. Мобилните телефони, лаптопите и други технически устройства, които се търгуват у нас, трябва да имат кирилица и да изобразяват символите на българската й форма. SMS-ите също трябва да бъдат на български език, предвижда още законът. Лидерът на АТАК и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров даде интервю в кулоарите на Народното събрание пред телевизия Канал 3. Той говори по темата за името на Македония и разгорещи ли се дебат в последните дни. Десетилетия сме враждували с Македония и сме се карали, но ние като съседи трябва да тръгнем в друга посока и да се сближим, заяви Сидеров. Десетилетия наред ние сме враждували, били сме се помежду си. Сега е дошъл момента, в който и тук вече има, наистина ще кажа добри думи за премиера, като лидер на правителство, което направи много за координиране на срещи, на договаряния между съседи. Най-парадоксалното е, че ние много често не познаваме, не знаем какво става с съседните ни държави, понякога близки по етност, по вяра и писменост. Знаем какво става в Аризона или в Австралия. Тук просто сме като изолирани. Това не е нормално. И това отпушване, това раздвижване на Балканите беше добро. Надявам се то да доведе до повече комуникация, до преодоляване на този в Македония, този антибългаризъм, който го имаше там. Там се преследваха хора, които имат българско самосъзнание, които се заявяваха като българи. Те бяха репресирани, затваряни, уволнявани и така нататък. Това съм сигурен, че ще спре. То ще бъде преодоляно. А как точно ще се казва Македония, според мен няма голямо значение. По-важното е добросъседството, по-важното е да общуваме, да търгуваме помежду си, по-важното е и македонците да се чувстват вкъщи, когато идват в България, и ние също, по същия начин, като ходим на Охридското езеро, да се чувстваме вкъщи. Това е важното. Аз мисля, че нещата може би отиват натам, а съпротивата, която вътре политическата се оказва в самата Македония, тя е резултат на външни натиски, на фактори, които се пресрещат там. Така че смятам, това ще бъде преодоляно. Македонският премиер показа последователност, твърдост в решението си да подобри отношенията с съседите. Това за първи път се случва от десетилетия. И можем само да го поздравим това. Пак ще обобщя и ще заключа с това, че назоваването името не е толкова важно, да не се вторачваме в това. Премиерът Бойко Борисов е отказал среща с президента на Македония Георги Иванов, вероятно за да не налива масло в огъня. И това е правилна позиция, заяви още Волен Сидеров. Ако там има някаква вътрешна интрига, вероятно ще иска да изчака това да се отложи, да премине и да не прави сега тази среща. Предполагам, че това само съображенията. Не мисля, че ще се отрази на отношенията. По-скоро там Борисов вече затвърди своята решимост да се отнасяме добре, достатъчно ясно го показа, доказа, че иска развиване на добри отношения. Всичко друго е, всички въпроси могат да бъдат решени или пък да не бъдат поставени въпроси, които са конфликтни на първо място, защото тогава никога няма да си решим отношенията. Според Сидеров, след подобрението на отношенията с Скопие, сега следва да направим следващи стъпки – икономически и финансови. За удобство на всички клиенти, които предвиждат да пътуват с влак до морските градове Варна и Бургас през летния сезон, БДЖ Пътнически превози ЕООД въвежда 15-дневна предварителна продажба на билети за всички бързи и бързи влакове с задължителни запазени места. Като предварителната продажба ще започва 15 юни и ще бъде в сила до 30 септември 2018. Обичайният срок за предварителната продажба на билети и седящи места за бързите влакове е 5 дни, но националният железопътен превозвач има практика да го удължава през летните месеци. По този начин БДЖ Пътнически превози дава възможност на пътниците да планират предварително своите пътувания, своевременно да направят резервация за седящи места, както и да закупят билет за предпочитания от тях влак срок от 15 дни преди самото пътуване.
Предварителна продажба на билети и резервации за седящи места ще се извършва във всички железопътни гари и бюра в страната. Националният железопътен превозвач напомня на всички свои клиенти, че за определени влакове могат да закупят онлайн билет за своето пътуване. Разплащането се осъществява по електронен път, а билетът се получава на електронната поща на регистрирания клиент, след което се разпечатва на хартиен носител. Министър-председателят на Великобритания Тереза Мей заяви, че по време на срещата на най-високо равнище на Европейския съюз през юни в София ще настоява за засилване на санкционния режим по отношение на Русия, предаде Reuters. На европейската среща на най-високо равнище през юни ще се обсъждат множество теми, включително и важния въпрос за санкциите срещу Русия. Аз ще настоявам за запазване на санкциите срещу Русия, тъй като минските споразумения не са изпълнени. Дори мисля, че в някои области трябва да засилим този санкционен режим, каза тя, в сряда в реч пред парламента на Обединеното кралство, цитирана от Reuters. Припомняме, че 4 европейски страни наскоро са разширили санкциите срещу Руската федерация. Украина, Албания, Черна гора и Норвегия се присъединиха към санкциите на Европейския съюз срещу Русия заради провеждане на незаконни, според твърденията им, избори в Крим. Това беше най-важното момент. След броени минути започва на жълтите павета. Ще бъде интересно. От нас целият екип. Лека спокоен вечер. Лека вечер.